he's got his strong beliefs. My lover's got my power, he's got his strong beliefs. My lover's got my fame, he's got his strong beliefs. My lover's got my morning, he's got his strong beliefs. Want more and more, people just want more and more. Здравейте, бойс! Let's do it! Днес ще направим едно видео в YouTube. Няма да има стрим, както обикновено в 6 часа всеки понеделник. Ще започнем нова концепция, нещо ново в нашия канал. Както знаете, отивайте в Twitch, отивайте в Facebook и последвайте нашите страници, нашият канал The Big Hub Boys. Изиграхме Foot Weekend лигата, за жалост не можахме да вземем 14 победи, 3 пъти бяхме скамнати, 3 пъти бяхме хакнати. Знаете как става това. Поведохме доста пъти с 2 на 1, 2 на 0 и 3 на 1, ако не се лъжа. И след това, знаете за какво стана въпрос, загубихме тези мачове. Успяхме да вземем само 13 победи, ако не се лъжа, или 12. Да, мисля, че 12 бяха. Сега с вас ще отворим пакетите от Foot Champions, квалификациите, също така Foot Champions мачовете и ще отворим икона, бойс. Let's do it! А сега, бойс, let's do it! Да започваме с пакетите, които са от Foot Weekend лигата, след изиграване на 20 мача, плеер пикчетата, 1 от 4, 8-4 плюс Донарума, бойс! Let's do it! Let's do it! Още с първият плеер пик отваряме новото промо, бойс! Донарума! Да трепери! Бойс, това е доста добре. Искам да видя Габриел Жезус, но дали ще е тук във втория пакет, бойс? Мапелион, според мен е най-добрият вариант тук. Добре, добре. Доста добре тръгнаха плеер пиковете, да завършим с пакетите по същия начин. Бойс, последен плеер пик. Let's do it. Fingers crossed да е промо, няма промо. И взимаме Чалханогу, бойс. След трите плеер пика, Донарума е топ of the top. Ново промо, бойс. Не е толкова скъп, но важното е, че отваряме ново промо, бойс. Това е най-добре. Let's do it. Нека да продължаваме напред. След като отворихме бойс Донарума, който подлежи на апгрейд, продължаваме с 12 пакета, бойс. Изобщо няма да правим ляво или дясно, почваме ги подред 8-5 плюс по 2 Rare Gold Player пак, който е Tradable, бойс. Да видим какво имаме. Франция, голкипър, Лил, Team of the Week, добре. Tradable 8-7, окей. Доста добре, знаете, че цената им беше по 40, някои 50к, но сега е спаднала доста цената им. Добре. Team of the Week, доста добре, знаете, че почти на всяко SBC иска Team of the Week. Продължаваме напред. 8-4 плюс по 2 бойс. Let's do it. Полша, Страйкър, Истанбул, Башак Шекир. Team of the Week отново, бойс, напълнихме се. Пьотек. Добре. Пьотек мисля, че го имам. Или се бъркам. И двамата са дубликати, което е доста зле. Добре, Пьотек ще го сложим така. После ще се го върнем от приложението. Защото имаме доста пакети, които трябва да отваряме, бойс. Продължаваме с 8-4 плюс по 5 бойс. Let's do it. Дали ще е Team of the Week отново? Не. Аржентина, ЦФ, Интер Майами, Меси. Меси, бойс, let's do it. Анкара Меси, Анкара Меси, Анкара Меси. Welcome to the club. Меси, Месията, welcome to the club. Може да направим тандем с Кристиано Роналдо, кой знае. Доста добре, бойс, доста добре. Може би, със сигурност за следващата Foot Weekend лига ще сме с Меси в състава си. 8 четворките ги махаме, предостатъчно 8 четворки, имам над 20-38 четворки, нямам 8 петиции или 8 шестици, което е най-зле.
Продължаваме с айде да е 8-5 плюс към Penmix пак, където вътре има един Thunderstruck, Radioactive, Ultimate Династия, UEFA, Team of the Group Stage, Winter Wildcard Boys! Winter Wildcard, Striker, Stuttgart, Union Берлин, извинявам се. Winter Wildcard, Бекер. Не е Борис Бекер, но е Бекер. Добре, бойс. Можеш и по-добре да е. Можеш един трейлблейзър Кристиано Роналдо. Но това е. Да съберем точно Кристиано и Меси в един отбор. Продължаваме още, бойс. Давайте отзад напред вече с Ultimate пакет, Rare Mega пакет, Ultimate пакет, бойс, let's do it! Промо? Няма промо, бойс. Германия, Страйкър, Байер Мюнхен. Who's that? Who's that? Шулер? 8-6, добре, нямаме 8 щици, бойс, това е добре. Ще ми помогнат, извинявам се за иконата, която ще направим. Там съм 2 от 3, тъй че бойс ще я направим с лекота. 8 тройките бойс отиват, а всичко останало няма да правим в момента 8-3 плюс по 10 или така нататък. 10 дубликата са, някой за Ево, нямаме бойс. Тъй че ги даваме с 8к и половина, 8500 близо са коинс, които ще ни помогнат за някои топ футболи, защото вижте горе в дясно имаме 900к бойс. Let's do it! Rare Player Pack. Какво се крие вътре? Холандия, ЦБ, Ливърпул, Нюкасъл. Ботман! Няма да ни даде Ван Дайк, бойс. Макар че го имаме, но ще да е добре за клуба и за като дубликат. Ботман. Доста дубликати. Ще ги сложим 8 тройките. Всичко останало. Някой за Ево нямаме. Тъй, че още 4, близо 4500к, бойс. Let's do it! Колко пакета? Още 6 пакета, бойс. Rare Mega пакет. Rare Mega пакет, бойс. Няма промо, няма Сърбия. Страйкър. Ювентус. Влахович. 8-3. Може би тези двата пакета, последните два, можеше да е малко по-добре, но Луис Енрике. Окей. 6 дубликата, бойс. 8-2. Останалите са Quick Sell Now. Близо 3к. Гордо от 10 на 15к. Мисля, че ги направихме. Тук вече са пакети, които не мисля, че нещо ще се падне. Small Rare са. Португалия, Цъма ли беше? Сити. Тиаго. Бернардо Силва. Добре, бойс, добре. За иконата е перфектен, която ще отворим след малко, бойс. Колко пакета са още? 4 пакета. Добре. Продължаваме. Small Rare Gold пакет, бойс. Няма отново някаква промо. Испания, знаете, Спейн е равно на Пейн. Атлетико Мадрид лявбек. Това е Хави. 8-2, 8-3. Може да е малко повече, но явно EFC не иска да ни даде Сако. Уоу. Добре, бойс. Още 2 пакета. Още 2 пакета правим. Gold Player пакет. Германия. LB. Волсбург. Жена. И 8-7. Не. 8-7. Бъркам с тази другата, как се каже. Не мога да сета. Но, бойс, доста добре. 8-8. Имахме и Лео Меси, който се падна, което е доста добре. Давид Рая. Мат Търнър. Честито на всички гънари, бойс, които в снощи гледаха матча. 3-1 за нашия отбор. Доста добра победа, която ще тежи във времето напред доста. ЦДМ Германия, бойс. Волсбург. Обердорф. Защо не Team of the Year? Обердорф. Макар че тя не е използваема, бойс.
8 седмица, което е добре. Какво имаме още вътре? Деклан Райс, Мюлер и Кингсбъри. Добре, бойс. Мисля, че беше доста добре, а сега отиваме към черешката на тортата, бойс. Let's do it! Бойс, готови ли сме за черешката на тортата? 8-6 rated squad. Let's do it. Submit the squad, boys! And now, congratulations! 87 plus, base, Thunderstruck or Winter Wild Cards, Icon, Player, Pick, Boys. Нека да видим какво ще ни се падне, Boys. 1 от 4. Нали знаете какво значи това? Че имаме доста голяма възможност за добра икона, защото до сега нямаме добра икона. Началото мисля, че само Балък, когато излезна друга икона, нямаме. Всичко друго е само SBC-та, Малдини, Фърдинанд, Анри и да. Но този път е време за топ икона, според мен. Време е за черешката на тортата, бойс. Сложихме една снимка на Мартин Йодегор от вчерашния му мач с Ливърпул. Отваряме плеер пика, няма да правим статс ревю. Само ще движим, за да видим кой ни се е паднал и се надяваме да е нещо топ, защото скоро не сме отваряли добра икона. Бойс, аз нищо не виждам, изключих си втория монитор и е време да отваряме, бойс. Fingers crossed, let's do it. 5, 4, 3, 2, 1, отваряме плеер пика, бойс. Вече сме го отворили. Време е за шоу, бойс. Да видим кой е първият. Добре. Бейс иконе. При мен е малко доста е малък екрана. Шукер. Започваме доста зле, бойс. Доста зле. Шукер изобщо не ни върши работа. Следващия, моля. Отново е бейс. Let's do it, boys. Фърдинанд. Имаме го, бойс. До тук доста зле, бойс. Доста зле. Фърдинанд наистина е добра карта. Използвам я с Малдини двойка отзад, но за жалост не ни върши работа, бойс. Следващата икона отново е бейс. Или е Thunderstruck? Не. Бейс. Блан. Отново не ни върши работа, бойс. Имам Малдини и Фърдинанд. Защо, EFC? Защо? Следващата отново е бейс. Но този път се надяваме да е нещо по-добро, бойс. Fingers crossed, бойс. Ще почнем отляво, няма да почваме от дясно. Fingers crossed. Winter Wild Card. Осмица ли е това? Девятка ли е? Христо Стучков? Дали ще е Христо Стучков, бойс? 3, 2, 1. Перкам. Тотално ел, бойс. Тотално ел. Никой от тези не мога да вземеш, никой от тях не е използваем. Беркам, що горе е окей, добре, но отново EFC не ни предоставя възможността да вземем добра икона. Нямаме късмет, бойс, но продължаваме напред. Това не ни бърка. Следващия път може би ще е по-добре. Тотално ел, бойс. Не знам какво да кажа. Да, оставам без думи. Бойс, това беше за днес. Благодаря за доверието. Отивайте в Facebook, отивайте в Twitch. Виждате горе на екрана над мене как се движи банерчето. Утре в 6 часа английско време ще се видим, за да играем Division Rivals, да отваряме пакети, да правим SBC-та и да се забавляваме, бойс. Благодаря за което и до утре.